А там децата. Тук и масата. Кажи нещо, де. Кой направи тая хубава питка? Аз се направи. Ти я направи. А, така. Я сега тук наред на кой гост. Що я виж какво си хубаво се. Да, айде и гостите. Това си е на видео, как си говорите. Сега и Бойче, добре дошла. Кажи нещо, бе. Ела сега. Айде, не, чакам се тебе. Я го викне този. Не, бе, Гошо. Гоша, ела тук и държиш така, ни снима с Бойка. Гледаш, въртиш, това не гледаш, само го държиш отстрани. Ела тук, Бойче, ела. Немай постискаш, гледай тук. Кое трябва да стиснем, после да стракне? Немай постискаш, гледай да не виждаш нас. Гледай да не виждаш нас. И тук до масата да не видиш. Ама нема питката не мога да хванем. Те така те. А кой трябва да натисне сега да штракне? Немай ли тестите тук, нали ти си майстора по снимането? Да. Кажи нещо тук сега. Изкажи се. За клуба. Я чека да фърне това. Що ще го фъргаш? Еми така е по-хубаво на жена. Бой, тя хвърли ти това салто, да, ето. Снимаме носията. После ще си го видите и как си говорите и как си виждате. Айде, сега да застанем до тех. Аз до тех, виж тук и гледай, няма да ти искаш нищо. Само долу. Я да съм на сърдата, че по трите глави. Да бе вида. Три глави. Чупърни обратното. Аз това такова, ама после. Добре, Това е. айде ние само питката. Стеги там. Застанеме, ама ти по-далече една песен. По-далече. Това вече може да приключи.